Твой ден се завръща след рекламите време и за равносметки, но в туризма. Как премина празниците, колко пари изхарчихме, къде ги изхарчихме, ще си говорим с доцент Румен Драганов. Здравейте, директор на Института за анализи и прогнози на информационната среда в туризма. Много ми е приятно, че сте тук. Добър и честита нова година. Честита. Преди това обаче, имаме жива връзка директно от Истанбул с Мюжгян Кахраман, лицензиран екскурзовод, с която ще си говорим за това как премина почивката на българите в Турция. Чуваме ли се, госпожо Кахраман? Здравейте, честита нова година. Здравейте, добро утро от историческия площад пред Света София. Честита нова година и на вас. Много добре ва чувам за сега. И веднага как минаха празниците на българите в Истанбул, беше доста напрегнато. Наистина имах чувството, че в България хора не са останали. Толкова много българи посрещнахме. Нашата агенция над 380 българи посрещна само, като имате предвид толкова много агенции има в Истанбул. Прекъсна връзката, като че ли чуваме се обаче? Нали ме чувате вие? Добре, ще направим опит през това време да се свържем отново с госпожа Кахраман. В студиото се връщаме до центъра Румен Драганов. Как премина новата година, въобще празниците за българите у нас и в чужбина? Ето, нали, както чуваме, нали, имаме чувство, че много българи са били в Истанбул, но голямата част от българите си бяха в България, нали, както известно. То не е необходимо да си голям експерт, за да кажеш, че видимо българите са си в България и така е за всяка една от нациите. Но 170 хиляди българи отидаха в чужбина. А ние като цяло пътуванията тук по празниците надхвърлиха 590 хиляди. И съответно някъде около 410 хиляди са тези, които бяха в България. И то навсякъде, нали, в цяла България. От всички градове хората излезнаха. Къщи за гости, спа хотели, планинските курорти, черноморските курорти, там където има спа. Нали, всичко това общо заето беше пълно, като планинските курорти имат най-висока заетост. Зимно време вероятно нормално, обаче преди да влезем в България, кажете ми за чужбина. Освен Истанбул, който вече се превърна в традиционна дестинация за българите по тези празници, къде друга да пътуват? Общо взето на Балканите ли гонят дестинации или се пътува вече и все по-далече? Основното е Европейския съюз. Значи 56% от те, които излизат, по-голямата част, са в страни от Европейския съюз. Ние се сродихме с Европейския съюз много. Имаме семейства там на много места. Те се събират сега по празниците. Също така в извън Европейския съюз, нали, освен Турция, ето примерно Средния изток, Дубай, нали, като дестинация. Екзотични дестинации там не са толкова. Много, те са около 6 хиляди, тези, които отидаха на такива места. И разбира се, съседните страни, Македония, Сърбия. Добре, имаме отново на връзка Мюжгян Кахраман. Връщаме след малко студиото. Госпожо Кахраман, чувате ли ме отново? Да, отлично сега чувам. Хайде сега да продължим разказа за изкарването на българите в Турция, най-вече в Истанбул. Да, българите бяха за някои за по 3 дена, други за 4 дена, много малко, които са със собствен превоз, са за една седмица. По принцип, какво мога да кажа, на българите винаги им се харесва нашия град. По-точно какво харесват тук, харесват нашата кухня, харесват обслужването, харесват историческите им обекти. Но на последните години като че ли харесват и цените? Точно това исках да кажа. Те се четават последните години, особено след пандемията, полезното, културното с финансовите, като си правят и добро счетоводство на домакинството, навръщане много добре си пазаруват от тук. Обаче от два дена насам, какво чувам от моите туристи, че вече не е толкова изгодно и при нас. Но въпреки цените, които постоянно растат, те предпочитат да се пазаруват от Турция, защото казват качествена стока си купуват от тук. Госпожо Кахраман, вие водите вашите туристи в различни хотели. Турция е известна най-вече с изключително доброто представяне на услугата All Inclusive. През последните няколко седмици обаче чуваме за възможна промяна на модела на предлагането на тази услуга. Най-общо казано се говори за да се плаща това, което се потребява. Тоест, ако реша да не пия въобще алкохол в услугата си All Inclusive, тя просто да не е включена в цената.
Има ли нещо такова? Обмисля ли се сериозно и какво смятате вие като експерт по темата? Сега това се говори от лятото насам, когато започнаха поголовно да растат цените. Търси се изход, за да се запази този поток от туристи към Турция, защото хотелите и собствениците, обслужващата сфера на туризма изнемогва, честно казано. Това споделят всички наши хотелиери познати. Тази година ще продължи още системата All Inclusive, но някои хотели само, така като пример, може би като изследване или да напипат пулса на туристите, някои само хотели пробно ще осъществят тази система, каквото е консумирал туриста, това да се плаща с цел да се поддържат ниските пакетни цени. Но специално тази година, това предстоящо лято, до края на годината, много такива чувствителни промени в системата All Inclusive не се предвиждат. Добре, госпожо Кахраман, накрая, кои са следващите празници, в които очаквате такъв по-сериозен наплив на български туристи? Лятото е ясно, турските курорти са пълни с българи. Да, 3 март и 8 март, но най-големия наплив са лалетата, фестивала на лалето, което започва на 3 април и трае почти месец до 30 април. Тогава дори повече от новогодишните туристи ние посрещаме, буквално бележим връх в посрещането на българските туристи, специално за българските туристи казвам, защото по мои наблюдения от 6 години насам прираста е нагоре по време на лалетата. Добре, много ви благодаря. Мюжгиян Кахраман, директно от историческия център на Истанбул, лицензиран екскурзовод. Говорихме си за продължаващия факт, че българите продължават да наводняват Истанбул и околностите за нова година. Продължаваме да пътуваме все повече. Може би ставаме по-богати. Продължаваме темата в студиото с Румен Драганов. Господин Драганов, дайте само да изкоментираме преди това промяната в възможните условия на All Inclusive услугата в Турция. Това само там ли се говори? Възможна ли е такава промяна тук, в съседните страни? Въобще, какво смятате за тази промяна? Ние тази промяна направихме много отдавна, тъй като когато става въпрос за туристическия пакет, нали, целта е ти да бъдеш конкурентно способен. Тоест, всяко евро, което качва отгоре, те прави неконкурентно способен. Когато гледаме пазарите Германия или Великобритания, нали, там дали си 299 или си 301, нали, има някаква разлика. И оттам ние минахме преди години на bed and breakfast, т.е. на нощувка с закуска, за да намалиме. При нас беше, насякъде беше пълен пансион, нали? Което е all inclusive. Туризма до 1989 година работеше по този начин. Организирания туризъм. И това беше един от механизмите. All inclusive е много добра форма. Тогава, когато отговаряте за повече хора, отивате с ново семейство, децата искат пица, бабата иска гювеч, нали, значи All Inclusive, вземи си каквото искаш. И това е микса, който е в България. Значи имаме както All Inclusive, така и много ресторанти, които се намират в нашите туристически комплекси. В Турция е по-различно. В Турция, когато говорим за градове като Истанбул, да, там е пълно с ресторанти, нали, където вие може да се храните извън хотела. Но ако отидете в който иде затворен комплекс, първият ресторант е на 40 км отляво. Нали. Така че вие сте задължени там в затворената част да бъдете в All Inclusive. В Гърция изключиха въобще All Inclusive. В Гърция е таверни. И те казват, ние искаме да подпомогнем малки и средния бизнес. Нашите хора да изкарват пари. Затова те имат таверни. Отиват хората, нощуват все едно къде. Но вечерят в многото ресторанчета, които са разнообразни с висококачествена храна. Така че между Турция и Гърция ние сме посредата като концепция. Сега, от миналата година имаме новопостроени големи хотели по Черноморието, които казаха, ние няма да предлагаме услугата All Inclusive, защото сме 5 звезди. 5 звезди All Inclusive няма. Нали, то е световен принцип. Нали, високото качество изисква à la carte. Т.е. вие си поръчвате това, което е в менюто. И те предупредиха, че няма да има All Inclusive. Но в същото време ние имаме много 5-звездни хотели, които предлагат All Inclusive. И не може така... Всичкото е търговска политика. Може да се уедни какви принципи, да, по които се предава услугата. Да. Добре, дайте да се върнем в страната. Нова година, празниците като цяло.
кои са топ курортите в България, които привлякоха много хора? Защо са те? Питам ви, защото има едни градове като Велинград, например, които също се пръскаше по шеговете сега покрай празниците, обаче знаем за едни цени, които се говорят за този град, които звучат невероятно. Забогатяха българите или просто Нова година за нас е някакъв свръх празник, за който си заслужава да даваме пари? Ние ако погледнем средната цена в Велинград, тя не е по-различна от средната цена в Банско или средната. Давам пример цена... просто за Велинград. Да, не, знам го това пример. Ние, между другото, има и по-скъпи места от Велинград, нали сега се появиха да различни оферти, но този дяк си стара нарицателно, но е повече от маркетингова гледна точка. Прекрасен курорт, разбира се, навсякъде, всеки един курорт или хотел, ние имаме различни стаи. Имаме стаи, които апартаменти, имаме стаи, които са с гледка и стаи, които са без гледка. Имаме стаи до асансьора или стаи над вентилатора на ресторанта. Както и да гледам, обаче цени от 10 000 лева за семейство пакет, това е каква гледка трябва да ми предложи? Разбира се, това е мое решение като потребител. Но... Ами вижте какво, значи то не се търси глупово семейство, което има пари и ги хвърля като фризбита. Нали, то се търси някой, който си прави сметката. И вие, когато разделите дните на престоя, на броя на тези, които ще ползват местото за настаняване, ви излиза 250 лева на човек. Колкото ще ви излезни, ако отидете в една стая и сте двама души. Така че там не е нещо, което да изгониме клиентите, но действително, когато вземете една вила за 6 000, но се настаните вътре 25 човека, нали, и стоите една седмица, ви си за доста на сметка. Така че делете. Затова учиме в първи клас умножение и деление. Нали? Повечето ги научаваме, да. Кажете, къщите за гости, вилите или хотелите с предимство? Значи къщите за гости. Затова вие като задавате въпроса, коя дестинация, някакси трябва да кажа тук не толкова дестинация, колкото продукт. Няма значение къде се намирате. Практически на времето, нали, ние повтаряхме една фраза на Конрад Хилтън, нали, че място на хотел трябва да бъде в центъра на града, в центъра на града, в центъра на града. Не. Значи сега, независимо къде се намирате, просто да имате качествен продукт, те ще ви намерят. Те просто ви откриват. Не само, че ви откриват, ами ви откриват многократно и не може да се отървете от гостите си. И затова цената е някакъв регулатор. Значи ако искате да създавате доволни туристи, вие трябва да играете с цената, иначе създавате недоволни туристи. Имам пари, имам 10 000, обаче съм десети на опашката. Значи за какво са ми тези 10 000, след като не мога да бъда първи? Парите са някаква форма на предимство и това се използва не само в туризма, и при автомобилите, и при самолетите. Пазар, му викаме, да. Пазарно. Добре, има ли някаква статистика вече? Опитам се да разбера как върви бизнеса, от бизнес гледна точка. Какви обороти се акумулират? Това ли е, дет му викат в други бизнеси, ден, година, храни за зимните курорти? Статистика не. Статистиката ще излезе след един месец, нали? Най-рано, тогава, когато дойдат сметките, нали? В Националния статистически институт. Ние ще получим данните за декември на 28 януари тази година. Но ние затова правим анализи, ние наблюдаваме. Ето и нашия институт, който е в Унибит. Ние многократно, от дълго време, наблюдаваме информационната среда, т.е. какво става, какво се говори, какво съобщават, какво казват. И това, което може да кажем сега, днеска, на 2 януари, това е, че ние приключваме годината с плюс. Значи годината 2023 година приключва с по-голям брой влезли в страната чуждестранни посетители. Значи ние през 2019, ние тук се мерим с 2019, предпандемичната. Ние сме имали 12 554 000, сега приключваме на 12 650 000, което е повече. Това е общо за всички туристи, или само чужденци? Това е общо за страната и говорим за чужденците. Иначе българите, които пътуват в България, надхвърлят 24 милиона. Това са пътувания. Значи, вие примерно пътувате 5 пъти. Аз пътувам 7. Кои са чуждестранните туристи, от кои страни по-скоро избират най-често България и се връщат обратно тук, след като са били един път? Отново Европейския съюз. Нали, в България ние имаме пак от порядъка на към 180 000 сега за празниците, основно Европейския съюз. Летището София е изключително натоварено тези дни и ние виждаме колко хора има по улиците на големите градове, не само София. И съответно най-голяма повторяемост имаме от тях. Значи, примерно от Германия ние имаме повторяемост, която е 38%. Феномен е Полша. В Полша имаме над 70% повторяемост през лято. Т.е. има такива, които идват по три пъти.
И съответно от съседните страни. Преди всичко Гърция. С Гърция имаме паритет. Ние, когато казвам, много българи отиват в Гърция, имаме към 1 300 000, които отиват в Гърция, 1 300 000 гърци, които отиват в България. Чисто процентно спрямо населението не е точно паритет, ама да. Номиналните числа са такива. Вижте то, вие гледате баланса ни, толкова давате, толкова влизат. Сега каква е причината ните да влизат в другите? Те сигурно харчат повече пари в България, отколкото ние харчим там, така че може би търговския баланс ще бъде в наша полза. Салото. Не е точно така, но нека да кажем, че имаме паритет. Значи не е толкова, не сме толкова зле. Добре, докато говорим за чужестранни туристи в България и българи, които пътуват чужбина, Шенген по въздух. Какво значение ще окаже това решение за приемането на България по въздух и вода върху бизнеса, туристическия бизнес? Ами вижте, значи ние още не сме в Европейския съюз, ако така мога да кажа. Само секунда, искам да кажа защо задавам този въпрос. Изчетох много мнения напоследък, които казват защо ни е нарастоя въздух по Шенген, като тия на летището, това са 10 минути чакане или по-малко. На много летища са по-сериозни, но има ли наистина такъв ефект? Ето, ще ви дам такъв пример. Нали? Ако сложим едно КПП между София и Бургас лятото, когато тиеме на море, им кажем само изведете паспорта и подайте. Само това изведете паспорта и подайте паспорта на гишето преди Бургас. То сега е задръстване, нали, което е километри 1, 2, 3. Или навръщане тук в София. А сега това КПП изчезва. Значи, какво исках да кажа, като казвам, ние все още не сме граждани на Европейския съюз. Ние не сме, защото нямаме самочувствието на европейци. Това е част от самочувствието, което ще получим сега, когато започнем да влизаме Шенген по въздух и видим, че пътуваме както между София и Варна, т.е. няма КПП. Както пристигаме със самолета в Варна или в Бургас. Значи ние слизаме, излизаме и се движиме директно. Ние нямаме самочувствие. И това, което ни отнеха и сега, не давайки сухопътния Шенген, това е пак удар по нашето самочувствие. Това е обида, нали, ако погледнем реално. Ще ни го дадат, ще се смени австрийското правителство, ще дойде ново, ще ни го дадат, но нека си оставаме с една горчевина. Защо ние, България и Румъния, които сме очевидно слаби икономически, сравнение с другите страни от Европейския съюз, ние нанасят такъв огромен удар, защото това е удар върху превозвачите. Сега ние може да кажем, голяма част отиват по море, голяма част по реката, голяма част тук, голяма част там. Не, виждаме опашките и на Дунав мост, виждаме опашките и на Гърция и не ни спестиха това. Не ни спестиха това унижение да се чувстваме граждани не европейци. И добре, същото е по отношение на еврото. И затова, какво да ви кажа, 2024... А за еврото ще зависи от нас, надяваме се да си свършим неща. Не. Вижте, какво стана с Хамас? Те разрушиха оградата на Израел. Вижте какво правят на границата Мексико-Съединените щати. Някаква ограда може да ги сдържи. Тези приказки, които говорят тези австрийски политици, те не могат да разберат следното нещо. Бежанците са по-добре от българите и румънците. Един бежанец, кеф му Виена, кеф му Франкфурт, кеф му където иска за Европейския съюз. А българина, понеже спазва законодателството, сухопътното, нали, той трябва да стои да чака унизен на тези граници. Ето това ни направи Австрия. Накрая, с някои изречения, буквално 2-3 трябва да приключваме. Кои са топ дестинациите в България и в чужбина за предстоящата година? Имате ли такива очаквания вече? Къде ще пътуваме? Номер едно в България винаги било морето, номер две е била планината, нали, когато става въпрос. По отношение на чужбина, номер едно е Турция, номер две е Гърция. Значи ние Турция никога не е споменаваме, защото се го имаме като даденост. Нали, казваме пазар, ама цените, ама не. Турция е основният пазар, ако погледаме числата. Mm-hmm. Нали? Съседните страни, Европейския съюз, голямата част от българите, и след това извън Европейския съюз. Най-различни дестинации, хите Дубай. И сега за Нова година видяхме фойерверките, където тук на линия да не оплашиме гълъбите. Но в Дубай се готвиха 10 месеца за тези фойерверки. И това, което направиха, е невиждано и нечувано в света. Добре, много ви благодаря. Румен Драганов, директор на Института за анализи и прогнози на информационната среда в туризма, ни беше на гости. Говорихме си за това как премина туристическата година и празниците за българите. Чухте, на плюс е целият бизнес. Българите продължават да пътуват. В сравнение с 2019 година нещата се развиват още по-добре. Турция, Гърция и България са топ дестинациите за българите и през тази година. Сега реклами.